Добър вечер! Пролетни температури измерихме в края на декември. В Ловеч беше най-топло близо 21 градуса, в Монтана и Враца 19. През утрешния празничен ден ще бъде предимно слънчево и отново с високи температури. Минималните ще са между минус 3 и 5, максималните предимно между 10 и 15 градуса. В котловините на югозападна България ще се образуват мъгли. В Дунавска равнина ще духа слаб вятър. Атмосферното налягане ще остане по-високо от средното за месеца. Слънчев ще е денят над планините, ще духа до умерен вятър от запад-югозапад. Топло време с дневна температура на 1200 метра 13, а на 2000 метра около 7 градуса. На Балканите температурите слабо ще се повишат и ще бъдат по-високи от обичайните. В Атина утре ще е 19 градуса. Над по-голямата част от полуострова ще бъде предимно слънчево. С утрешните часове на места в низините ще се образуват мъгли. Над по-голямата част от Европа ще преобладава слънчево време. Ветровито облачно извалежи от дъжд е над британските острови и скандинавския полуостров. Дъжд и сняг ще превалява в европейската част на Русия. У нас в петък и събота ще проникне студен въздух и температурите слабо ще се понижат. Минималните ще са между 0 и 5, максимални между 7 и 12 градуса. Вероятността за валежи е малка. В неделя ще е тихо и предимно слънчево, а температурите ще са малко по-високи. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!